Здравейте, аз съм Стинуей и добре дошли в днешното видео, в което ще реагираме на TikTok. Преди да продължим, нека да ви помоля да се абонирате за канала, ако все още не сте. Ако това видео ви хареса, му шибнете лайк бутона, естествено ако не ви хареса, дислайка и нека да започваме с TikTok-чето. Оу! Това би било супер готино, между другото. Аха! И в реалния свят така се случват нещата. Страхотна мисия в GTI 6. Това тук е много яко. Това ми е любимия. Макар че тука комика е друг. Мим ли се наричаха тия? Е друг. Но тук това ми е любимото, това аквапарк, какво е? Те са много забавни. Не мога, не! Това е брутално! Това е брутално! Вау, не! Такива глупости много ме радват направо. Истина, вижте го е! И как го прави в ритъм. Този филм е много готин. Между другото, много ви го препоръчвам този филм. Изключително готин. Не помня как се казваше наистина. То го пише. Мистер и мисис Смит. Супер готин филм е. Забавен, има екшен. Готино е. Готино, препоръчвам ви го много. На какъв етап сте сега? Аз съм на особен етап. Какъв е той? Това са 4 мастики, примерно. Това е етапа, да. Как започва вашия етап? Започва с първата. Така? И завършва? Към изтрезително може. Как си изкарвате там? Там е кофти, май. Та ще е копти, бе. Не е ли кофти? Седи си така, спи си, край. Аз не съм ходила. Бихте ли ми казали как си изкарва човек в изтрезителното? Особено. Какво се случва? Откъде знаеш какво се случва? И дори вас, вие Ти сте си били някъде там. другаде. Аз съм бил. Нали казахте? Да, пребивавал съм. Къде отивате? На майната си. Do you speak English? Yes, I can. Yes, I can. From where do you know this language? Франсе. Non, je ne parle. О, не, този френски. Avec plaisir. Чукче е белюр мусун. Чукче? Жеманфу, разбира се. Това е много готин. Толкова често не виждам хора, които знаят 5 езика. Все се намери тук. Това готин е. Работа е, че то е еманация на нашето положение тук, на нашето обществено положение, бих казал, ако трябва по-сериозно да говоря. Възприемате ли се като еманация? Да. Много ви благодаря, уважаеми господин приятел, господин еманация. Вече я ще ме поздравявам така. Добре дошли в днешното видео на Стинуей. Днеска ще играем Майнкрафт. Намират се. Прибивавал съм, вика. По-силно скачай. Сакаш Чичо да ти помогне? Айде, Чиче, помогни. Айде. И сега, що трябваше да правиме? И аз ке бегам, а за тебе не знам. Това като малки вие чат правили сте го? Пишете долу в коментарите, моля ви са. Като малки вие правили сте го? Дзънкате на звънците и бягате. Имам един авер. Той много ме мрази заради това, че с другите авери му звъняхме на звънците и бягахме. Много намрази за това. Много му се извиняваме на Сашто. Живо здраво да момчето. Но той беше потърпевшия от нашата детска дивотия. А вие, пишете някакви интересни истории долу в коментарите, ще ми е интересно да прочита. Значи, сега ще ви споделя за моята най-тежка любовна история, която съм имал през целия ми съзнателен живот. Ако не се лъжа, бяхме в 5 клас и реших да споделя на момичето, което харесвам, че наистина я харесвам. Казах колко е красива, колко е слепителна. Споделих си най-съкровените чувства. При което реакция нулева. Нито думичка не обели. Само ме гледаше втренчено. Но пак за сметка на това, целият клас ми се смееше, сочаха ме с пръст, чух някои доста обидни думи по моя адрес.
Децата на тези години са наистина жестоки, ако трябва да сме честни. Паузирам, за да кажа, че децата наистина са супер ултра гига жестоки. Гледаш го малко детенце, но цялата злоба на човечеството е събрана в него. И лошото е, че той не различава злобата от доброто и си мисли, че... Както и да. Но това не е черешката на тортата. Истинската черешка дойде 2 дена по-късно на учителския съвет, като всички учители се обединиха и ме уволниха. Значи, сега ще... Не мога, не. You okay? I think we have a problem, boss. What happened? О, курва! Реклами! Какво ще кажеш? Много обичам Краси Радков, най-големия! Ще пееме ли, бе? Айде ти кажи. Ами не знам, ти кажи, ти ще... Искам аз колата, искам аз колата! Колата, искам аз колата! Най-големия! Да ме повозиш, щом съм се качил, съм се решил. Ей, оправихме се, оправихме. Хайде бе, Евгений, бе! Чакам да бе, той не млъква. Погледни, не млъква, ще млъкни, бе! Всичко ще се оправи. Хора, всичко ще се оправи! И що да не ми е кеф? Колко бих играл на VR, между другото, фън факт, никога не съм пробвал VR. Вие пробвали ли сте VR? Ако сте, пишете долу в коментарите вашият експириенс от VR и мнението ви за него. Много съм навитак да си купа, ама трябва да си купа първо нов комп! Много скъпи. Не ми се дават 5 бона за комп. За сега. Така. Оу! Това изглежда много яко. Определено изглежда много яко. Въпросът е сега като скочи, какво ще се случи? Така. О, майко мила, това разплъка направо. Предлагате ли мляко? Я да видим. Моля да парнем. Само намерите, че... Елегантно бърни. Оле. Нема. Празно. Те са издоили отдавна. Ама ти добре да те варят, нали? Не се прави, не се дърпай, Добре ти, голем. О, не, тук ще стане нещо. Как се скри? Ай, това и се очаквах. GoPro, мерси за тази възможност, която ми предоставихте да имам тази вечеря на свещи. Мерси, иначе никога нямаше да ми се сбъдне мечтата с да бъда на Ето. Едните като нямат ток отият в енергото да вдигат скандали, а други като нямат ток се възползват. Въпрос на това как от кой ъгъл ще погледнеш нещата. Макар че и първият вариант не е лош. Да се росаш! Но и вторият може да ги приемеш много добре. Но понякога не е на добре да приемаш нещата на добре. вечеря на свещи. Пускайте тук, първо ще еба вашата подкаледена, ще еба. Колко я ти тук да плащам по 3000 лева ток, бе? Мърчи! Майко, бях го паузирал в перфектният момент да си кажа простотият. Човека избухна след това. Какво става? Гледам нещо, гледаш моето момича. Нека проблем ли има? Ай така. Аре да пресечем улицата и там да не ни гледат хората, искаш ли? Щом като гледаш гаджето ми. Това е моето гадже! Момчета, дръжте ми, че ще го бие то. Ще го бие то, разбирате ли ме, бе? Ти от кой отбор си, бе? Ами от Левски. Ще ти се размине този път.
Как върви като гличното моделче в игра. Наистина. Много често ми изкачат с изречението, ама нали знаеш, че еволюцията е само теория? И аз съм така, да, той тока е само на теория, но го се светва лампата. Освен 800 000 домакинства в България и един парти грил в Силистра. Между другото, това си го говорихме също преди малко, че съм леко раздвоен дали този с парти грила е прав или не. Защото... И аз. Точно така и аз, както по-рано ви казах. Не го подкрепям напълно, но понякога има нужда от такива действия. От една страна е доста скандално да го направиш, от друга страна... Беше прав малко предобри. Да, точно. Че някъде, ако сме по средата между парти грила и някакви супер послушни хора, ще сме доста хубави държави. Дали е прав или не отказвам да коментирам, но като гурме шеф изобщо не го бива. Да, не направи нищо интересно. Няма видео за моята реакция върху това, но съм го гледал естествено. И да, просто човека влезна и пошла на вика и уж да се прави, че прави нещо, ма нищо и не направи. Десен съм! Искам да въпитам, ви виждате ли някаква разлика между тези две приставки? Ползвам същото. Не, нали? Защото аз не виждам. Има как ще няма? Са за тример, с който да си оформяте браната. Едната е първи номер, другата трети. Много лесно може да направите едната червена. Аз имам и пети номер. Даже тук някъде. Ето. Значи това в момента е трети. Това е трети номер. Самата приставка отзад е тук, си има номерче. Супер трудно се вижда, абсолютно съгласен съм. Но има 1, 3 и 5. Аз в принцип ползвам петия. Тук в шкафа ми са 1 и 3, защото петото ми е на самата машинка, която е в банята. Иначе, да, имат разлика. Гадно завижда, трудно се забелязва, но имат разлика. Другата черна, за да им стават обърквания. Обаче не. Можеха да ги отстъпят, но излиза по-скъпо. И сега, вместо трети номер, аз съм минах с първи. И приличам на някаква... Това и аз го бях направил веднъж. И аз веднъж го бях направил и установих, че по-добре от това да стоя първи номер. Просто да махна цялата приставка и да си го мина така. То не стана естествено гладко, но стана така някакво мъхче, колкото да не съм на първи номер, защото изглежда... Да, същото. Имат разлика. И това, между другото, съм много доволен от него. Спонсор Quink, може би пишете ми. Ей, мама. Не искаш и разнообразен секс? Водихта в горичката. Това пак е разнообразен. Пляскаш като животно. Излуга ме. Как? Излуга ме. Защо съм те излугал? 3 минути. По-добре бързо понякога, отколкото мъчително и дълго. Заека не е ли животно, ма? Аз ти казах, животно съм ти казал. Той човека да е излагал. Кое е животно? 3 минути. Даже мисля, че ти беше предостатъчно. И да не оставя такива големи работи. Разочарована съм. Аз съм доволен. Аз мисля, че единия е свършил работата, другия не. Що сте по професия? Ами манекенка. Що е то манекенка? Ми дават обалища да се облеквам, излегам на модни писти, сите ме гледат. Колега, пиши я разпия. Що сте по... Сега, това сръбски ли е, македонски ли е? Македонски е това. Македонски е, но всички го разбрахме, нали? Трябва ли да ви го превеждам? Пише ерупсия, колега. Това е от мен за днешното видео, реакция на TikTok. Ако искате още такива видеа, шибдете лайк бутона, абонирайте се за канала да не изпускате следващото такова видео и се видим с вас следващия път. Благодаря, че гледахте и до скоро. Чао, чао!